Там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен, защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живее и в нашата история кат легенда грее. Едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът. И на клеветата строшава зъбът.